Здравейте! Това е втората част на групата видеа, посветени на въздействието на кръговата икономика върху маркетинг. Как марките, брандовете се насочват към кръгова икономика? Рециклирането е на път да стане сериозно, тъй като правителствата насърчават кръговата икономика за премахване на отпадъците, предоставяйки на търговците нови източници за приходи. Прогнозите са, че населението на света ще достигне 9 милиарда до 2050 година и напрежението върху природните ресурси става все по-голямо. На фона на подновения контрол върху устойчивостта на глобалната търговия, кръговата икономика се очертава като най-новата нашумяла фраза, която описва идеална икономическа система, в която всички продукти и индустриални дейности могат да се рециклират. В този хипотетичен свят синтетичните отпадъци не се изхвърлят на депата и всички биологични материали могат да бъдат повторно използвани безопасно. Следователно, кръговата икономика е пряко предизвикателство за търговците да измислят алтернативни стратегии за планирано остаряване. Идеята, че продуктите са проектирани да имат ограничен полезен живот, така че потребителите трябва да правят допълнителни покупки, след като се повредят или износят. Няколко марки се опитват да заемат водеща роля в тази област. Например, производителят на електроника Philips е създал екип за кръгова икономика, за да се съсредоточи върху иновациите в цялата компания. Това включва повторно използване на стари компоненти в бизнеса с здравно оборудване за създаване на нови продукти и целта е да се използват поне 3500 тона рециклирана пластмаса в подразделението за потребителска електроника още през 2015 година. Обществото за изкуства RSA също си поставя за цел кръговата икономика и тя е център на тяхното внимание за последните награди за студентски дизайн. Национално състезание, което призовава студентите по дизайн в колежи и университети да помогнат за справяне с социални, икономически и екологични проблеми. Unilever, White Rose, Royal Bank of Scotland са сред марките, спонсориращи студентските награди. Една от тях, спонсорирана от дизайнерската агенция Springets, моли студентите да помислят как биха проектирали детска играчка и нейната опаковка по начин, който минимизира отпадъците. В предишни години RBC са поискали от студентите да предоставят устойчиви дизайнерски решения, които да отговорят на нуждите на офиса на бъдещето. Необходимостта от разумно използване на ресурсите е критична не само заради разходите, но и защото това е правилното нещо. Участието на RBS в наградите се осъществява чрез нейното подразделение Choice, което се фокусира върху предоставянето на гъвкави работни решения на персонала на банката и оптималното използване на всички нейни сгради и офиси. Предишните победители в тези предизвикателства включват дизайн за сглобяемо работно пространство, което малките предприятия биха могли да използват за създаване на офиси навсякъде, където не намерят на използвано място в местните общности. Тим Яндел, който е ръководител на RBS Choice, казва, че ефективното използване на работната среда е ключово за всички фирми, тъй като те се стремят да управляват разходите си и да отговорят на нуждите на служителите. Тъй като работните практики се променят и градското население расте, устойчивото използване на офиси вероятно ще се превърне в все по-належащ проблем. Кръговата икономика може да промени фундаментално естеството на пазара на продуктови марки, както и циклите на покупка, около които са проектирани маркетинговите стратегии. Концепцията отива по-далеч от стратегиите за корпоративна социална отговорност, които повечето големи компании вече имат в действие днес, за да обхванат въпроси като рециклиране и опазване на околната среда. Вместо това, предложението е, че устойчивостта трябва да прониква във всеки аспект от дейността на компанията, от продуктите, които произвежда, до енергията, която използва. Според принципите на кръговата икономика, старите или повредени дълготрайни стоки трябва да се поддържат, ремонтират и накрая рециклират.
дори продукти с ограничен живот, като храни или бързо оборотни стоки, трябва да имат неутрално въздействие върху околната среда чрез устойчиви производствени процеси. В допълнение към постигането на целите си за корпоративна социална отговорност, Филипс вярва, че предприемането на този вид подобрение на процесите ще създаде спестявания за целия бизнес, което в крайна сметка ще бъде от полза за крайния резултат. Компанията посочва данни от консултантите по управление McKinsey & Company, които твърдят, че бизнесът може да извлече стойност от над 1 трилион долара, това са 607 милиарда паунда, годишно от материали, които в момента се считат за отпадъци. Southwest Airlines също използва принципите на кръговата икономика, за да увеличи приходите и да подобри репутацията на своята марка. Вместо да изхвърлят 80 000 кожени самолетни седалки, които са били премахнати по време на обновяването на флота, авиокомпанията дава кожата на американската фирма Upcycler, която идентифицира маркетингови възможности за отпадъчни материали, като ги превръща в модерни артикули, и на африкански социални предприятия за млади кожари, които правят продукти като футболни топки и обувки. Именно това показва колко е важно да гледаме на употребяваните стоки по нов начин и да им даваме втори живот, казва служител на Southwest в блок на компанията. Правителствата по целия свят започват да следват примера на някои дълновидни бизнеси. През юли Европейската комисия публикува пакет от законодателни предложения, озаглавен към кръгова икономика, програма за нулеви отпадъци за Европа. Това е една поредица от цели за увеличаване на рециклирането в Европейския съюз и призовава за разработване на нови бизнес модели, екодизайн и индустриална симбиоза, които могат да ни придвижат към нулеви отпадъци. Предложенията, които включват увеличение на рециклирането на отпадъци от опаковки до 80% през 2030 година и намаляване на хранителните отпадъци с 30%, се разглеждат от страните членки на Европейския съюз. Те съвпадат с доклад на Комитета за екологичен одит на Обединеното кралство през същия месец, който повдигна въпроса с загриженост относно провала на правителствената политика да допринесе за развитието на кръговата икономика. Той призовава за стратегически план за постигане на системна промяна, ясно свързана с индустриалната политика. Като се има предвид сложността и мащаба на този проблем, подобни доклади едва ли ще предвестят внезапна регулаторна промяна в Обединеното кралство и Европа. Те обаче показват, че кръговата икономика е станала част от основния политически дискурс и е вероятно да предизвика постепенно пълзене към мерки, към които марките трябва да се адаптират. Указ, издаден от френското правителство, например, принуждава търговците на дребно на електроника в страната да отделят място в магазините си, така че потребителите да могат да оставят стари устройства, като мобилни телефони, тостери и чайници за рециклиране. Въпреки че регламентът може да създаде разходна тежест за търговците във Франция и другаде, които са готови да изтъкнат рециклирането като услуга и да измислят предложения от стоки за многократна употреба и възстановени части, той може всъщност да отвори нови потоци от приходи. Много организации в цялата индустрия казват, че прилагат практики, насочени към кръгова икономика. ProCartoon, Европейска асоциация на производителите на картон, твърди, че опаковките, които предоставя, са най-екологичните в Европа, с 81% рециклирана. Асоциацията съветва производителите на опаковки и компаниите за бързо оборотни стоки по въпросите на рециклирането. Дженифър Бухаенко, ръководител на отдела за устойчивост и регулаторни въпроси в ProCartoon, цитира опаковките за великденски яйца като продуктова категория, която наскоро отбелязва съгласувано преминаване към рециклируеми картонени опаковки и по-далеч от твърдата пластмаса. Като се има предвид, че дървесните влакна, използвани в картона, не могат да се рециклират безкрайно, ProCartoon също така насърчава
устойчивото горско стопанство и ефективността на ресурсите. Това е перфектен пример за това как сме в основата на кръговата икономика, защото така продължаваме цикъла, казва Бухаенко. Енда от RBS добавя: необходимостта да се използват разумно ресурсите на една организация е от решаващо значение, не само заради разходите, но защото това е правилното нещо, което трябва да се направи. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!